криза не направи така, че да се приближат и капитализма, и социализма сега на, една, на основата на един общ враг, каквато е икономическата криза. Ще помогне ли това да се сближат народите, както така сме приели да казваме, или международната общност, което нищо не значи, на основата на да се спасяват всички заедно, вместо по-отделно? Кризата, в която навлиза все по-дълбоко човечеството, неминуемо ще доведе до сближаване и обединяване на човечеството, независимо от политическите му... Това ми е мисълта, да. Политическите му окраски. Защото екологическата криза ще унищожи всички ни, ако екоапокалипсиса са развихри, а нещата са твърде много напреднали. Виждаме огромните промени в климата, които настъпиха и които... И почти всеки дневните земетресения, които вече показват, че наближава този апокалипсис. Че природата ни предупреждава, че крайният е близък. Господин Вучко, ще ви пусна само да пусна един зрител. Добър ден, заповядайте. Ало! Ало! Добър ден, намалям телевизора. Да, заповядайте, извинявайте, че ви казах да чакате толкова дълго. Заповядайте. Не чакаме дълго. Да. Господин Сураков, днес, както винаги, имате много важни гости. И тримата са на различни мнения, но аз искам да чуете мнението на един така средно образован човек. Какво мисля за социализма, който премина през нас? Аз съм син на занайчие, който са ни отнети там работилница, това и това. И завършил съм гимназия, след на земеделско училище, 2 години там съм специализирал. Дойдох до заключението, независимо, че първия път не вървяха нещата. Ало, чувате ли ме? Да, много добре, говорете. Така. Не вървяха нещата, но постепенно този социализъм, особено в селското стопанство, защото аз там съм работил главно, тръгна и то с много високи темпове. Ние надминахме и Съветска Русия, и кои ни надмина, не знам на какво се дължи, може би, на нашата ученолюбива нация. Създава се много кадри, агрономи, ветеринарни лекари и т.н. И когато, защото аз съм бил един вид противник на тоталитарния режим, обаче напълно съм съгласен с господин Чекъров, че е имало много голям напредък, понеже дисидентите, когато решиха да свалят 89-та година тая враз, ревяха, че предприятията са губищи, предприятията са ни еди какви си, какво ще е да приватизират, най-напред губищи предприятия, че продава ги за по $1, особено по времето на когато управляваше Иван Костов, Жан Виденов и Филип Димитров, не крада, Филип Димитров нанесе. Ало, чувате ли ме? Да, по-бързо, ако обичате. Да, бързо, свършвам. Филип Димитров, без да е крал нищо, нанесе големи поражения, като ликвидира проспериращи нашите селски стопанства, вече грандиозни, с механизация и така нататък. Иван Костов съвсем умно и хитро ограби държавата, не като приватизира първо печеливищите предприятия. Обаче аз питам, защо вие там сте, особено двамата сте бивши комунисти, как така допуснахте тези дисиденти да нанесат такъв унищожаващ удар на държавата ни? Това, което... Добре, благодаря ви, господин Вучков. Искахте да кажете нещо? Аз исках да продължа оная мисъл за хуманизма. Повод ми даде и господин Чекъров да поясна това, което казах в моите уводни думи, че аз нямам нищо против комунизма, но нямам нищо против комунизма като идея. Нямам нищо против никаква идея. Нека да се отнасяме с разбиране към идеите като мисловна дейност. Но едно е идеята, друго е институцията. Независимо дали тази институция се нарича църква или партия. И съвсем трето нещо са служителите на тази институция, независимо дали се наричат попове или партийни секретари. Господин Чакаров, предполагам, че този път най-накрая се съгласите с мен, нали? Да, разбира се. Значи,
Разликата между една идея и нейното приложение е такава, че много често тя влиза в противоречие. Значи, това, че комунистическата идея от Маркс, изградена в центъра на Европа с една богата социална и политическа практика и наблюдение, които той му победи, в една крайно изостанала феодална страна, каквато беше Съветска Русия, въоръжена, неграмотна, притисната тюрмата на народите, както я нарича Енгелс. И въпреки всичко тази даде огромни резултати. Самият Чърчил каза, самите западни ръководители, Сталин взе Русия с работа и остави с атомна бомба. Сега ни трябва да бъдем материалисти и реалисти за това, че социализма побеждаваше в бедни страни и силовите методи се признаваха, че това едва ли не е социалистическо. Отгоре се налагаше тази социална организация, докато социализма не може да бъде налаган. Господа, това беше идеята на моето предаване. Дали пък ние, когато изчерпяме търпението на нашето общество с неуспешните опити да промениме държавата вече 20 години, няма да предизвикаме наистина възраждането на призрака на комунизма, както е казал манифеста. Това ми е мисълта. Дали с твоите действия, и то в уродливия му вид, господин Чекъров, не става въпрос за това. Ето виждате, хората говорят за Чавес, Моралес, там където държавата беше сложена на колене и беше крайно вече принудително да дойдат хора от този тип, които всъщност възраждат сталинизма, ако трябва да сме точни. Ние не бива да се връщаме към никакви революционни форми. Ние, Съюза на комунисти, смятаме, че имаме достатъчно потенциал да постигнем интелектуална политическа победа. Не силова, пак казвам, не революционни. Когато се каже комунизъм, се разбира в неговият вариант военновременен, който беше при други исторически условия. Значи трябва да се разбере, че ние можем да оправяме с икономически, социални, духовни средства. Един несменяем лидер, както в Южна Америка, за което казва зрителя, също ли трябва да бъде несменяем лидера? Не, значи, защото ние натам отиваме, аз след малко ще се спра, да, кажете, господин. Момент да пуснем зрител. Господин Чакаров, вие просто си търсите господавател. Да, добър ден, заповядайте, ало. Да, защо не? Искам да се свържа. Кажете, господине, заповядайте. От Тутракан, Иван Николов съм. Кажете, господин Николов. Искам да споделя моето мнение. Да. Йордан Речков потвърди и доказа, че в България е една от големите причини за разрухата на това, което направи българския народ, и е постоянното плюене без базово, без основание на всички здрави личности. И се стигна до това състояние, онова градивното, което целият свят признаваше да се руши от самите българи. И мисля, че ще излезе абсолютно прав английския учен, уния, които бяха едни от най-големите противници на комунизма, който каза, че без Маркс, без Енгелс, без Ленин, без Сталин, човечеството ще строи социализъм и ще се отърве от този хаос, който е създаден. Добре, господине, благодаря ви. Господа, как ще запази България своята тежест, национална суверенитет, след като министър-председателя, господин професоре, това е въпрос към вас, след като министър-председателя наскоро директно заяви, че трябва да жертваме националните си интереси пред олтара на Европейския съюз, непрекъснато се съветва с хора отвън, които също са се провалили като икономически експерти, самия Дянков един крещящ пример за това, как ще се така избегне това, което казах преди малко, този път към компрадорските експерименти на наша територия. Виждате, на всяка една крачка премиера казва, ще пита Международния валутен фонд, утре идват комисии, които ще ми кажат дали да дам пари за тая кметство, за онази община и така нататък. Според мен, сегашният ни премиер просто няма опорна точка в страната. Той няма икономическа програма, на която да стъпи. И фактически той търси помощ и опора отвън. Ако той се опре на една българска програма, е както това, което нашите стотици чужди учени и специалисти са предложили, ето ги, че става дума за стотици учени и специалисти. Да, казват, не я показвате, да, добре. Да, е друго. Не, ясно, не я показвате, няма да излезе блещи там. И когато, след като стотици учени специалисти са казали, че има проекти, има програми,